И здравейте, дами и господа! Този епизод на Clash Royale, както ви обещах, ще продължим турнира. Така, сега нека започнем битката. Пак съм със същия дек. И да продължаваме. Това беше майка, не? Така, сега да започнем. Не мисля, че това е много добра атака, която направих. Но мисля, че кулата му е рип. Но и моята. Така. О, дами и господа, това е много голям шанс за победа. Прекалено голям, ако я изпусна, аз съм нуп. Не нуп, просто съм слаб. Така. Пускаме му балонче, сега той ще ми пусне Бейби Драгон. Инферно Драгон! What the fuck? What the Jesus, шайзес. Това не го очаквах, човек. Дай господи. Да. Мисля, че ще го победа. Пичове, това ме е победа в този епизод. Втори. Дами и господа, тук става много опасно. Тук става много опасно. Какво се прави? Първата игра губим. Така, ще направим втората. И да видим дали ще спечелим. Така, започваме си както оригиналния начин. Правим си Гоблин Ганг. След това пускаме миния ход с 9 лева, спираме му скапания Уизърд. След това пускаме Гоблин Барел, защото знам, че миния ход ще няма направят. Пускаме Гоблин Барел. След това пускаме Зап. За кек просто. След това пускаме Спир Гоблин. След това пускаме Нормал Гоблин и си правим Гоблин Ганг. Така, тая скапа на Валкирия нищо не може да направи. Нищо няма да направим, защото е скапана. Не във всеки случай е скапана, ама... Хора, това, което чухте, може би ако сте чули, е кучето ми. Ако не знаете, че имам куче, вече знаете. Пичове, много тъпо се изказах. Аз не съм ви казвала така, че някъде не знам. Всъщност, ти малко ще им приятели в Фейсбук. О, хора, тук се спусих на косъм. Ама май няма да мога да го бия. В смисъл, почти сигурен съм. Почти абсолютно сигурен съм, че няма да бия. Добре, хора, сега ще отворим честа, който никак няма да е добър. В смисъл, ще ми спаднат тъпи работи. 3 карти ще са. Може би ще има рейр. Добре. Хора, да знаете, че има бандит драфт челендж. Ето го. За новата карта. И в този епизод супер много се кефи, защото дойде нови апдейт. Ето, вече това се казва Hawk Mountains. А пък има нова арена, Legendary арена. Тя е 11-та вече. И нагоре има челенджи. И има нов чест за челенджите.
Не знам как се казва честа. Но супер много се кефя. Вижте какъв е як последния турнир. Ultimate Champions. Така, този епизод мисля да направя и една нормална игра. И мисля, че ще го унищожа. Мисля, че ще го направя на една стотинка. Като гледам, сигурно има Legendary. Чакам до последния и това случва най-накрая. Като съм такъв идиот. Гледайте го сега, ще ми разцепи цялата армия. Той сигурно не знае, че имам балон 3 лева, така че представя за него. И то громаден. Но той ми шибания луч. Ама пък аз имам гоблин барен. Качери! Сега трябва да му унищожим скапания луч. Сега да му унищожим скапаната скелета на армии. Скапаната му скелета на армии, която нищо не става. Трябва да пуснем гоблин. Сега да му пуснем някаква друга скапана карта. Оу, изхъби си Fire Spirit за нищо. Ама стъпя му зап! Идиота да фак зап. Така, да ме откломе колата, защото така ще е по-добре. Краска такова много по-трудно ще унищожим. Това ще е много по-добре, дами и господа, да го откломе колата. Това сега да сме да ме спир гоблин. Бъй, вече не забелязах, че това ме спир гоблин. О, майко, аз съм голям репорт. Вече аз съм репорт. Аз съм един дърк репорт. Вече аз съм много смокър. Аз съм много смокър. Защото е само много мазно се прецаква. Много мазно се прецаква. Ама прекалено мазно се прецаква. Толкова тъпо душа не съм се прецаквал, това много ще има. Добре, включи на следващия има някакъв шанс. Колко има някакъв шанс, трябва да има квота. Това е невъзможно. Той тъп дек. А сега ми е смешно. Добре, аз съм голям слабак. Това се доказва, аз съм слабак. Отвори се вратата и трябваше да я затворя. И ще забелязате ли, че вече не пише 6-та арена? И така, хора, напишете в коментарите дали наистина ви харесва този дек или да го променя някак. И това ще е за този епизод. Мисля днес да направя още един, така че довиждане. Абонирайте се за канала ми.